Лиме, заповядай малко по-близо. Направи днес едно страхотно изиграване на топка. Как се чувстваш според теб? Представи ли се както ти искаш? Ами да, моята цел беше днеска просто да играя за публиката и си го постигнах. Как се усещаш вече сега? Остава много малко преди световното първенство. Така, след това, което направи и вчера, ти каза, че не си особено доволна. Какви цели си поставила за напред? За напред? Ми то не е за напред, то е за след няколко дена всъщност. Ние заминаваме двете за Казан в сряда. И просто да си направим последна проверка, това е. Неви, буквално преди секунди завърши състезанието за теб. Вярваш ли преди началото, че ще постигнеш 4 финал? Ами не се навярвах, много се надявах. Много съм щастлива, че попаднах в 4-те финала. Това за първ път ми се случва на толкова голям форум състезание и наистина беше много голямо удоволствие за мен да играя. Чувстваш ли се днес по-спокойна? Всъщност какво си каза преди началото на преварата? Ами... Пак исках да си изиграя естествено съчетанията. Да, бях малко по-спокойна, особено вече на бухалки на лента. Не съм бях много по-спокойна. И си казах, каквото и да стане, все пак съм на финали. Това не е малко. Усещаш ли е тази публика, Ради? От мен е въпрос. Чувствай да, се вече звезда. Въпросът, Боряна, усети ли публиката? Усети ли, че вече си звезда? Да, публиката беше уникална, наистина. Направо мога да вярвам, че толкова много хора викат за мен. Беше наистина уникална. Добре, благодаря ти много.